Созополис. Няма табел на къде. Щото всички го знаят тук. Местните глупаци. Абе, той грозди го има на село Любеново. На нашите комши на смъта е някакво специално. Нали бай Митю не го е донесъл от тук, като е идвал на почивка. Много интересно грозди. Много интересен вкус. Майка ми вика, че било някакъв вид памит. Памит? Да. Някакъв вид памит, ама по-специален. Рядък такъв. Ей, трябваше да питам този човек. Какъв сорт е това грозде? На някой ден ще разберем. Това е голяма загадка. Ако знаете, ми кажете какъв сорт е това грозде. Листата са малко заоблени. Това е загадката на днешния клип. Червено грозди, много интересен вкус. Ние сме направо деца вика на село на Баберка сега. Значи, доубираме което останало.